Сега ще ви покажа как работи Background Eraser Tool. На фона имаме това. Отгоре, на друг леер е картинката. Background Eraser Tool се намира тук при Eraser Tool. Ще използвам първата опция. Тя ще изтрие всичко в периметъра на четката, което не е точно цвета, върху който съм посочил. Сега, когато отида тук, започна да трия косата, така че ще е доста трудно да изтрия точно там. Във втория вариант изтриваме всичко в периметъра на четката, което не е първият цвят, върху който съм посочил. Така, когато тръгна, то вече ще е запомнил само бялото и ще трия само бяло. В другия вариант ще изтрия всичко, което е сложено на фона. Тоест тук, например, ако сложа жълто, затова трябва да сложа тук бяло. Така може да почна и от тук да трия. Пак ще го изтрия. Използвам Discontinuous. Fine Edges прави нещо друго. Така че в този случай няма да работи. Толеранс определя колко ще изтриваме. Пример в този случай е прекалено малко. В този случай изтрива малко повече. Още повече. И тук вече изтриваме прекалено много. Този толеранс може да се променя с ковище от 1 до 0, когато сме с четката. Така бързо мога да изпробвам и с Ctrl Z да дам Undo, докато не намеря точната цифра. Така много бързо мога да с Background Eraser Tool да изтрия фона. Тази снимка. Разбира се, има и варианти, в които това не работи. Като тук, например. В тази снимка. Тя има прекалено голяма компресия. Както виждате, използвам различни опции за толеранс, но не се получава поради това, че фона на снимката не е чист, а има детайли от JPEG компресия, които излизат наяве. И в този случай няма да работи. За тази снимка ще трябва да използвате някой друг метод на селектиране.